Здравейте, пичо, и здравейте, и добре дошли. Аз съм Преслав Ател Трити Иванов, а вие сте една банда малки момиченца. И вие ще попитате. Напред ли, защо сме банда малки момиченца? Аз веднага ще ви отговоря, пичо, и защото циврите. Циврите постоянно, че няма контент в мейн канала. Алфата прави компилации. Батко, няма контент, има някакви анонси за стримове. Как играем лига преди 3 месеца? Няма значение. Нямах време за мейн канала, обаче, щом вече Валерий е тук и бачка с мен. Може си го преплесвам, когато преценя. Уважаеми дами и господа, контент в мейн канала ще има. Валерий обича гледания, обича YouTube ревеню, така че няма какво да се бавим повече. Платих $3, за да мога да играя GeoGuessr. GeoGuessr, вие сте една хайка мизерници. Но както и да е, играем хубавата софийска карта. Тази с повече от 1000 локации. Тези, които никога не можете да ги объркате. И искаме да играем. Искаме да играем моя роден град, искаме да направим 25 000 точки, т.е. максималния резултат, и да видим колко добре познаваме града. Първата ни локация. Много вкусна. Виждам висока сграда. Тази сграда я познавам. Тази сграда е в зона B5, което означава, че най-вероятно тук сме някъде около зоната. Ако не се лъжа, има такива блокове и в Младост. Но определено това място не го познавам. Конкретно, специфично това място в момента не го познавам, така че ще се разходим. Имаме улица Иван Х. Енев. Нямам идея къде е улица Иван Енев. Ако някой живее на улица Иван Енев, моля да напише в коментарите, че живее на улица Иван Енев. Това голямо възлово кръстовище, така като го гледам, също не ми е особено познато, няма да ви лъжа. Това е някоя от частите на София, където не пребивавам. Но това е 1, 2, 3, 4, 5. Това е петолъчно кръстовище, което е хубаво. Няма прекалено много такива в София, само трябва да намерим горе-долу къде се намираме, ще отидем към тези по-високите блокове. Това мисля, че е някъде към факултета, между другото. Не е към зоната, към факултета сме, мисля, че. Това е част на София, в която аз не се появявам често там. Знаем, че сме на улица Иван Енев. Това училище мисля, че не съм го виждал никога през живота си. И тук имаме място, на което трамваят Хенри Форд. Аха, Хенри Форд. Я сега да видим, че да преместа този кен от тук. Хенри Форд се намира някъде тук. Не знам точно къде, но знам, че се намира някъде тук. Нямам идея. Спомням си, че точно до Хенри Форд има едно друго училище, което се казва Месото. И се чува дали Месото... Да, ето точно тук. Така. Ето това е Месото. Знам, че това училище го наричат Месото. Точно така. Хранително-вкусови технологии. Защото Месото е мястото, където аз карах матурата си по философия, там горе на мансардичките. Така, това е Месото. Спомням си, когато ходих на матурата си, само тогава мисля, че съм бил там, че пътувах с метрото и мисля, че слязах на Константин Величков. Което означава, че ако някъде тук се огледаме и намерим петолъчното кръстовище, би трябвало да сме горе-долу наясно. Ето го, Константин Величков. Оглеждам се внимателно някъде тук за това петорно кръстовище и честно казано не го виждам. Но малко по-назад ми направи впечатление, че минахме по един... Не, това е Сливница, това не е тук със сигурност. Трябва да е някъде между тези места, които не обикалям често. Трето репел, чудесно. Дали на Константин Величков или на миналата? Това е Сердика, значи тук трябва да е Опълченска, със сигурност не. Или Константин Величков, коя е след... Вардар. Не, беше Вардар. Със сигурност беше Вардар. Добре, ето тук сме. Това е петорното кръстовище. Точно така. Ето го с тези уличките, с медианите. И ето го завоя. Ето го Месото. И тук някъде трябва да е Хенри Форд. Няма значение. Знам, че сме някъде тук. Да се върнем на старта. Има една уличка. Тази уличка... Има блок 116. Улицата се беше Иван нещо. Че не е тук. Иван Грозев не е. Как се казваше улицата? Иван Енев. Да намерим улица Иван Енев. Къде точно се намира улица Иван Енев? Трябва да е някъде... Да кажем. Добре. Нека да се ориентираме малко по-добре. Север е насам. Тоест, ако север е насам, и тръгваме на юг към това кръстовище. Оп, тук се озоваваме. Ние сме от ето тази част. Тоест, Иван Грозев е обаче, не Енев. А не, това е Иван Хаджи Енев. Аха! Много добре.
Значи трябва да сме тук. Нека все пак да проверим. Нека да проверим. Намираме се точно на кръстовището. Иван Хаджи Енеф. Добре, разбрах. Т-образно кръстовище. Чек. Точно срещу нас има някаква сграда, която е потъгъл. Тук сме. 0 метра. Бум! Елементарно. Нямах никаква идея къде е това място, но си спомних къде беше матурата ми по философия. Тази къща е на някоя много централна улица. Няма нужда да мърдам, уважаеми дами и господа. Намираме се в пъпа на София. Идваме към Пете Кюшета. В момент само се ориентирам. Яворов? Не. Добре, Пете Кюшета трябва да са някакъв... Боже, попа, не Пете Кюшета. Глупости говоря. Отиваме към попа. Търсим стадиона Васил Левски. Воги Христо Георгиеви. Ето го стадиона. Тук тръгваме по... Да, той е вече. Ето го попа. Значи трябва да сме някъде. Ето тук. Сега, това е улица Данте. Улица Данте е онази там, която е без изход. Не, не е тя. Или е тя. Чакайте сега да се ориентираме. Това е Т-образното кръстовище. Цак, ето е едната улица. Хан Крум е другата, която минава покрай седмочисленици. Точно така. Значи ето е улица Хан Крум. И тук вече нямаме Т-образно. Значи, намираме се точно тук, на улица Данте. Връщаме се на старта, но не сме точно на улицата. Има едно такова... Има две къщи. Първата, втората, между първата и втората къща. Трябва да сме ето точно тук. 2 метра. Браво на нас! Оцелихме точната локация. Трети рунд. Уважаеми дами и господа, правим го за фенките. Ако вие сте фенка, това ще бъде вълнуващо. Нямам никаква идея къде се намираме. Така, север е на там. Много добре. Обръщаме се на юг. Витоша е на майната си. Значи сме някъде в северната част на София. Това не е един от големите ориентири в София. Много гадно място е това. Автоработилница Апостолов. Моя му се обадите, ако искате. Ма кажете, че е бил на Геогесър. Това няма да ви разбере. Имаме само едно място, на което дешаваме. Трябва да стигнем до някое място, което разпознаваме. Майко мила, тези улички, Бог да ни бъде на помощ. Ако на това изкараме 5000 точки, сме, моля... Моля... Добре, тук има някаква река. Коя река мина през северната част на София? Принципно тук има доста реки. Перовската и Владайската се сливат. Има реки в северната част на София, защото отиваме към Балкана. Този булевард за момента ми е непознат. Денонощен охраняем паркинг. Кой може да бъде този булевард? Принципно в Надежда има един такъв булевард. А, и това е точно той. Това е... Това ще ви кажа, мисля, че Ханко брат се казва този булевард. Ето този. Да, точно така, Ханко брат. Много добре. Някъде тук сме. На Ханко брат. Между другото, в момента точно се намираме точно на ето това кръстовище тук. Ханко брат. В северната част на София. Потвърдено. Но нека се върнем на старта. Това е квартал Триъгълника. Какво може да ни каже старта? Мисля, че в интерес на истината сме някъде тук. Има къщички, барачки и всякакви такива работи. Със сигурност сме от южната част на реката. Да, поглеждаме и виждаме. Ето този блок. Виждаме ли този блок? Виждаме го. Което означава, че ако продължим насам, има леко завойче, продължаваме нататък, има дясно завойче, ето тук чупчица и това дясно завойче веднага се връща и продължава направо и стига до Т-образно кръстовище, нали? Точно така. Добре, наистина сме тук. Но къде точно? Връщаме се на старта. Ето е реката. Ето е реката. Реката е точно пред нас. Това е за ето. Тук отзад има барак. Ние сме до най-крайната барака. Значи някъде ето тук. Котио. Най-крайната барака, дами и господа. Тук сме на гарата. На коя от софийските гари сме обаче? О, не. Тук сме между гарите. Майко мила. Тук също никога не съм идвал. Много интересно. Дори не знаех, че тук може да се дойде. Нека да се ориентираме. Юг, Витоша. Чакайте сега. Тази ЖП линия върви север-юг. Момент. Ха! Интересно.
Тази жп линия не върви съвсем север-юг. Върви. Ето такъв диагонал. Дайте да видим кои жп линии. Ето тук има жп линии, които вървят горе-долу по този район. Значи би трябвало да сме някъде тук, София, север. Никой не съм идвал в тази част на София. Та има някакъв завод, който ще ни бъде добър ориентир със сигурност. Какво има тук? Има някаква спирка. Това не е ли до Малашевските гробища? Чакайте секунда. Не мога да видя какво е. Мисля, че сме близо до Малашевските гробища. Имам спомен, че те са тук. Идвал съм на Малашевските гробища и това ми изглежда така. Сега има колело на трамвай. А, така, това е много хубаво. Нека да видим най-грубо Малашевските гробища. Дали там има нещо интересно? Как се стига до Малашевските гробища? Много отдавна не съм ходил там. Нека да дойдем на Сточна гара. Спомням си, че се хващаше нещо от Сточна гара. Ето и Сточна гара. Хващаше се автобус, който идваш някъде насам. Това са централните гробища, ето ги Малашевските гробища. Бум! Има ли тук жп линии? Има жп линии, много добре. Има ли колело на трамвая? Основният въпрос обаче. Тук има... Изглежда като да има линии на трамвая. Трябва да видим къде върти трамвая. Или това просто огражда. Много, много тегаво. Много тегаво. Нямам ясна идея къде се намирам. Тук някой е въртял донати. Затова ще слезе малко. Сито. Близо сме до Сито. Трябва да видя нещо, което да ме ориентира и да си намерим пътя наобратно, както правихме по-рано. Това е някаква малка уличка. Какво беше това? Някакъв Сан Марко. Кихнах малко аз. Опа, поп, тук имаше трамвай. Видях трамвай. Не, сторило ми се, че е трамвай. Да ми сега. Тук има големи трамвайни. Аха, добре. Тук трябва да се ориентирам. Кой трамвай е това? Ама аз не знам трамвайта така или иначе. А, това е изток. Това е автогара изток. Някъде тук сме. Къде има релси в тази посока? Някъде тук. Колело на тръп. Някъде тук трябва да сме. Тази сграда я знам. Тук слизаме на юг. Тази кула винаги ми е правила много голямо впечатление. Тук сме някъде в Дружба, нали? Ще си намерим пътя, приятели. Няма страшно. Просто трябва да намерим... Това е широкия трамвай, нали? Това е 20-ката. Най-вероятно е 20-ката. Сега ще го дъбъл чекна. Аз почвам да се чувствам изгубен. Не. Това не е сър... или е. Не мога да кажа дали е същата кула. Същата тази кула, за която се мисли, се намира някъде тук. Около изток. Искър. Не изток. Искър. Тук има трамвай, колела на трамвай. Тук има супер много релси. Много доставки се правят. Една карго от Терези, София Мет. Нищо, продължаваме напред, за да видим къде, кой точно е. Момент. ЖП завод. Чакай, тук на пътен възел Надежда ли е това? Това е надлез Надежда. Аха, това е Ломско шосе тук. Разбрах, аз си мислех за съвсем друго място. Значи първоначалното ми предположение беше вярно. Намираме се някъде тук. София Север. Ето това е булевард Рожен. Значи булевард Рожен е този, по който трамвая върви отстрани. Ето тук бяхме. Окей, добре, тук бяхме, тук е колелото, тук сме, София Север. Много добре. Връщаме се в началото. Тук са релсите. Значи, релсите са ето тук, някъде. Сега има един голям завод. Нека да се ориентираме. Това е локацията ни. Намерихме локацията. И има няколко други големи завода. Значи трябва да видим самите сгради. Норд Холдинг. Трябва да сме някъде тук на Анастара. Но това е самата гара. Добре, нека да пробваме. Излизаме леко настрани. Къде точно излизаме? Има някакво малко кръгово. Тук сме. Тук сме. Защото това малко кръгово всъщност е това. И ако завием по него, веднага ще има път настрани и колелото на трамвая. Екстра. Тук сме. Сега. Нека да видим обаче точно къде. Това е много важно.
Срещу нас има завод и ограда. Ето това е завода. Завода се състои от две сгради. Малката сграда, ето тази, точно така, и голямата сграда. Ние сме пред голямата сграда. Улица Военна рампа. Ние сме на улица Военна рампа. Това всъщност е улица, така ли да разбирам? Най-доброто ми предположение е, че сме някъде тук. Бау! Добре, добре. Явно това наистина е улица. Много интересна концепция за улица. Намерихме мега гадното място. Добре, няма проблеми. И няма да бъде по-лесно тук нататък. Няма да бъде по-лесно тук нататък. Дафа. Знаем, дафа е сила. Нека да видим. Нека да отидем някъде къде. Баси мамата. Какво е това място, бе, бато? Това е юг. Значи сме някъде. Много северната част на София. Не мога да преценя. Това тирове са доставка ли са? Явно отиваме на север. А! Ние сме в някакъв заключен цикъл, не може да излезем от тук. Еба си мамата. Добре. В момент тук има два вида стрелкички. Едната, втората, третата. И стигаме до тук. До Sky Cafe. Интересно. Хванем тази. Единственото нещо, което ми прави впечатление, е, че тук има релси. Тук е имало релси някога. А сега да цъкнем другата стрелкичка. О, тя просто не изкарва до тук. Тук има някакви наслоени снимки. Не може да отидем на там. А, добре, успяхме. Трябва много внимателно да огледаме. Дали има откъде да излезем? Защото ако няма откъде да излезем, работата е лоша. Добре, нека да се ориентираме по Витоша. Това са Резньовете, това е връх Камендел. Ние сме право на север от Камендел. Горе-долу право на север. Право на север и след това малко наляво. Значи връх Камендел е ето тук някъде. Ето тук трябва да е Камендел. Значи, право на север. Ние трябва да сме някъде тук. Майко мила, това ще бъде кошмар. Последната локация ни победи, приятели. Но ние няма да се предадем. Знаем, че има път, който идва от някъде. И прави завой. Който е, може би, така като гледам, я да видя сега компаса. Повече от 90 градуса. Този завой минава през релси. И сме някъде в северната част на София дори. Може би сме... Не, бе, някъде тук трябва сме. Добре, ето тук има нещо подобно. Инко. Я да видим. Има ли някаква фирма тук? Има ли някаква компания, някаква табела? Нещо, което търсим. Има ГТП явно на камиони. Изглежда няма нищо. Но все пак има някакви сгради навсякъде. Добре, тук има нещо. Можем ли да добием представа? Това е Сидма. Аха, Сидма. Steel Service Center. Oh my fucking god! Вие не виждате, но тук пише Сидма, България. Добре. Сега въпросът е, това ли е наистина този завой? Защото мисля, че това е улицата, която отива към Сидма. Майко мила, какъв е шанса? И тук Деденва. Има ли преди Деденда уличка? Има, да. Holy fuck! Тук сме. Майко мила. Къде спрямо завода се намираме? Къде спрямо входа на Сидма се намираме? Над входа на Сидма. Ето това е входа, нали? Значи трябва да сме някъде... Тука? О май fucking god, не мога да повярвам, че това го оцелих. Това беше нереално. Буквално разгледах северната част на София и това е първото нещо, което ми направи впечатление с такъв завой. Еба си мамата. Аз съм супер доволен. Аз съм супер доволен. Това беше мега яко. Holy fuck, ето ви качествен контент, който го изгледа до края.
да набие резко лайка. Резко да набие лайка. Благодаря ви, че гледахте. Както винаги, с най-голямо удоволствие за вас бях Преслав Тетиров. И до скоро. Чао, чао.